Едно от нещата, които обикновено са нужни сред пустошта, е сапун. И дори да не си носите с вас, е много лесно да си направите. Просто вземете и начупете въглен от лагерния ви огън. После го смесете с вода и добавете шепа борови иглички. Разбъркайте добре и изцедете водата от съда. Всичко, което трябва да направите сега, е да си измиете ръцете със сместа и сте готови за обяд.